Изследването на карста е едно безкрайно приключение. Можем да проследим всичко, още от генезиса на карстообразуващите скали до днешен ден. Карстологията е наука, която изучава своеобразния комплекс от повърхностни и подземни процеси и форми в скалите. За да търсим карстови форми, трябва да познаваме добре строежа на земната кора в определения район. В България карстовите процеси се развиват предимно в варовикови и мраморни скали и по-слабо в доломитни скали. В такива райони забелязваме по повърхността на откритите скали различни по големина пукнатини, кари, жлебове и скални ребра, валози и въртопи в длъбнатини и по-дълбоки отвори, понори. Повърхностните води бързо проникват в тези отвори, превръщат се в подземни реки, а след това се появяват по склоновете на долините или в основата на скалните пропасти под формата на буйни карстови извори с променлив дебит. Ако успеем да проникнем в такива вертикални и хоризонтални пукнатини, ще се окажем в един таинствен и различен подземен свят. Такива отвори в скалите могат да ни отведат до подземни карстови форми, като различни по големина пещери, пропасти или пещерни системи. Пещерите се образуват там, където има наличност на скали, съставени от водоразтворими минерали, скали огънати и напукани от тектонски процеси и пукнатини, обработени и разширени от достатъчно по количество повърхностна и подземна агресивна вода. Спелеологията е съставна част от карстологията и изучава геоложкия строеж на пещерите и процесите, които ги създават, хидроложките особености, микроклимата и животинския свят.